За какво ще се помолите? Защо дойдохте? Дойдохме, защото велик празник. Тя, света Марина, великомученица Марина, моята небесна покровителница. И се опитам всяка година за вечерно богослужение да съм тук в Пловдив, в храма. Това е събитие, което не е за изпускане. Естествено, да се помолим за здраве, за семейството, което рядко ни се случва, защото не сме в България. И в наша си църква да се влезем, да се помолим си е нещо уникално. За какво ще се помолиш? Ами за здраве, за семейство. За спасението на душата си.